Здравейте, всички, аз съм Пипъл и тук с мен е Литъл. Литъл, да. И да, нали казах, че Пипъл ще присъединява. Ето го, присъедини се. Аз съм то в по-тъпата броня, по-яката броня е... Да. Аз се Значи, чакайте сега, само сте да обяснявам. Значи той се включва, нали? Аз отивам на някъде, да знаеш. Добре, и чакай бе. Аз отивам тук, където намерих фойерверката. Преди малко почна да играе Майнкрафт. Сега го уча още. Още го уча, нали? И аз съм бот. да, той бота му се го научи. Първи ден съм и учих голям късмет, защото имам някакви Преди 10-15 минути почна да играе играта. Пестелихме му фрапчето. Така, тук той, значи Литъл е про. Да, няма какво да обясняваш. Да. И всички се знаят. Ще му накара да скоча, бе. И значи сега ще обясним едно нещо. Значи той почва да снима, нали, ние го направим го този клип, за да, нали, да го покажем какъв му е гласа, какво представлява People. Значи Бубери ще това са... Криси не тига по стая, кое за фан, иначе е в сън. Лада се убива, Лако е. Чакай, ник на... Какво да го бия, Не, бе, то не може, бе. Не сме да си PvP. И да, значи той, нали, ти си отиваш на това. Скоча една дупка. Пъзърка. Ти ли си отиваш на село? Още не, скочим с една дупка, къде си? Изчакай само да... Ти скочи ли долу? Не, още не се чакам те. Да изкачам. Искам да кажа, че той се отива на село и няма да го има няколко седмици. Една седмица няма май да снимаме. В смисъл, аз ще снимам, нали, без Да, него. той ще снимам, аз няма да снимам, защото съм на село. Да, и като се върне, обясни на какво ще правиш като. Ти спечели, бе? Не, бе, не съм скачил, тук на спавна съм. Там, дето почехме като. Ела, Чакай, къде си? сигур има някакъв. Ще му дадем бронь така, по който си. Не сигурно, колма ли си, бе? Не, бе, казах ти там, дето почехме като. Ага, ела. Следва има. Опа. И разкажи, обясни на кои игри ще играеш. Значи, аз само това ми е първият клип, нали? Ела скочим. И аз ще снимам повече на Xbox 360 Live. И така. Ма трябва тук малко ще се късня с Xbox-а. И А сега на компа, предполагам. да, сега на компа ще бъда. И като му се прави... Какви тъпи неща имам, те система по мен. Аз ще ти дам диамантен сет. Аз, нали, уча го, не съм клипове да играя играта. Да. Той по принцип ти ще се играеш, нали, няма да играеш чак толкова често. Обясни какви са игрите, Значи, Half-Life двойката, извинявайте, че са стари игрите, но просто Xbox-а ми го даваха наскоро и не знаех, че игрите са стари и за това. Да, няма нищо. Пак стават игрите. Да, значи Half-Life двойката. Да. Half-Life. Да. И това ще се приколете и на League of Legends ще Да, играем... смети. Значи на League of Legends ще играем на After Extreme и кое беше? Не, Спирита той не играе. Значи, аз екстрима и Спирит, че снимаме на такова, на лола, предполагам, може мен да... Нали знаеш, че Спирит ще е лоу. Давай, и на мен аз си стегла къс. Като теглиш ли на диск? Давай, ще те пратя. Ай да отидем в кома, искаш. Да, да го покажем. Ай, сега вижте нашия ком. Ага, много енемита ми станаха, човек. Само ком ли трябваше аз напиша? Не бе, не. Не, само по ком. Ма то не става тук, че има много енемита. Чай да махна някакъв човек. Махай ги. Чакай. Изчакай ме. Он е отвал. Дядо. Готово. Значи, ела. На спаун. Си спаун. Спаун. Да си болен, бе. Кажи като дойдеш. Опа, чакай.
Бабу и спокойно сега. Не, ела сме. Де си, бе? Настрани. Дръгни напред. Чачи... Както казах, учим го още, значи, докато го научим. Ага. Чачи съм с FP-та и малко ми е трудно. Махни си го, бе. Добре, чакай. Още един път. Чачи, тук искам да видя нещо. Switch, така, you will need така, акаунт до Mahjong. Аха, нямам акаунт в Mahjong, ама това не трябва. Така, имаш ли така? Това съм аз, нямам скин за сега. Имаш ли клипа? Имаш ли такова? Да свършим ли клипа? Не те я знам, айде да покажем поне холма, искаш ли? Чакай. Да, идвай, напиши в холм. Извинявайте, че аз пиша бавно, просто не съм свикнал аз съм на лаптопа, не съм свикнал с клавиатурата още. Значи това е честа на People, това е моят чест. Не сме още много богати, значи... Да. И ще ви покажа мечовете. Това е лампа и това беше силен, не? И той е. Може сега така. Силни мечове, нали? Той пока смете и така си ги взе, аз си ги купим. Не го кради, много се. Ама ти ги крада, бе, аз имам същите, аз имам пусване. Така. Да. И Blueberry живее в... Нали, той още от факшена ни, само че... Нали... Да знаете, че ако сте в искаш някой да дойде от зрителите в нашия отбор? Да, ако иска някой. Ако искат някой... Но искам да играе редовно. Да, ако играе редовно. И, например, утре пак ще снимаме, нали? Забелязах, ще изчакай само да кажа. Забелязах, че наскоро нямаме... Само аз и Blueberry влизаме често и нали той ще предполагам, че като го учи ще почне. Няма къде да попълне. И ни трябват хора забелязах, защото само аз и Blueberry влизаме често и затова... Да, утре пак ще снимаме, нали? Да, само да кажа, всички живеем по-отделно, който не иска да влиза. Да, ако искате да... Твой имейл адрес дай. Кой е адрес? Имейл адрес и ще няма смисъл, да. Направо, ако искате да не гледате в YouTube, напишете Fight Gaming. Човек ти как мислиш, че гледа клипа? Спокойно ще са го отворили. Искам да гледате. Аз не ходя към бот. И да, значи утре чакайте клип от мен, нали? Утре ще снимаш и аз съм на... Да, ти играл ли си Team Fortress? Team Fortress. Айде да видим. Утре ще видим тази игра и мисля да почнем и да снимаме на нея. Мисля, аз съм гледал клипове, ама... Така. После ще кажа. Значи... Очаквате от клип на Team Fortress. Предполагам, че утре ще има клип на Team Fortress. Да. Дано ви хареса клипа. Да кажа на зрителите, че аз мога да снимам на тая, но да лоу към идеята. Да, ти на аккаунт ще снимаш? Аз днеска я видях играта, видяхме, наистина хубава. От Xbox? Да. Не гледах много. Дай да свършим клипа, дано ви хареса клипа, може да се абонирате, да харесате. Да и... Чао! Ай, според. И до нови срещи, драги зрители, ще се видим утре. Да, утре с People. Айде, чао!